Слава да бъде на името ти, Господи Исусе Христе, Сине Божий. Благодарим ти, чини да видиш тази вечер на молитвено събрание. Господи, има много наши брати и сестри, които са в много тежко състояние. Такова е състоянието на сестра Имела. Лежи по гръб, има рани вече. Внушава и дявола, че е чупена ръката и краката не са чупени. Вързат я разни хитри, лукави духове, които и напомнят неща от младежките години, от едно време. Моля те да я разбереш, да я освободиш, да я посетиш, Господи, както Господи посети онзи от 38 години, който лежеше при капалната витезна. Посети я, Господи, докосни я и изправи я, за да свидетелства за Тебе. Молим Те също за тази жена в това село, Пазарджишко. Молим Те, Господи, да я помилваш, да й дадеш дух на покаяние. Да си припомни греховете от ученичка, от дете, какво са, какво е вършила. Дали е викала духове, дали са викали дама пика и други нечестиви духове. Ето сега срещнахме за нас с черев на гърдите, голям черев. Не си дава сметка хората какво правят и носят дух на смърт върху себе. Ние те молим, Господи, да ни помогнеш да се замисли за живота си, как е живяла, какво е живяла, да ни дадеш дух на покаяние. Амин. За да може да бъде разчистен пътя за изцелението и ти си мощен да изцелиш, независимо какво казват лекарите и какви са диагнози. Молим те също така за всички ония, които са в отеснени, за сестра Розалия и Кристина. И там е много тежко състоянието, Господи. Не знаеме откъде има паза този демон, за да ни атакува. Но не е без причина и за това се ние те молим да откриеш причината, да бъдеш истин пътя към Христи и този демон да бъде свързан и пропаден. Амин. Молим те също така за Норчето. Там си дал отговор, но бащата и майката да се разроват и да го намерят този портрет на Сталин и да го изхвърлят от дома си, за да има резултат. Ето ние мислиме, че това са древни неща, но всяко нещо си има своето значение. Молим те за пълно и съвършено освобождение на Нора. Господи, действай чрез духа си, разкривай хитростите на лукавия, понеже си ни обещал, че всичко скришно ще стане открито. Амин. И всичко тайно ще стане явно. Да, и затова те молим всички скришни хитрости, окултни, по домовете на християните, разкривай ги, за да може да бъдат очистени и освободени домовете ни от проклетиите, с които сме си натрупали, като сме натрупали по домовете си неща, които са мерзост пред Тебе. Молим Ти, Господи, за тая сестра, която сега в момента изповяда греховете и разказва какво е вършила и се мислеше, че нищо не е се грешила, да дадеш сили да изповяда и да не крие нищо, за да може да бъде изцелена. Помилвай я и дай съвършено и чисто и точно покаяние. Амин. Молим Те, Господи, да благословиш това събрание, да ни помилваш тия, които сме дошли, да ни простиш греховете, каквото сме съгрешили с думи, мисли и дела, да ни изцелиш, да ни укрепиш във вярата, да ни утвърдиш във вярата, защото много скоро е Твоето идване. Молим Те за сестра Цецка и Васил, за Иво и Антуанет,
Господи, промисли за тия мъже да не погинат. Пази ги да не се отклоняват, защото вече са се отклонили. И им дай сили на Иво да се откали от цигарите, от алкохола. Моля ти, Господи, да спасиш този дом и да им даде сили да се оттърсят от това, което им носи проклетия. Да, Господи. Милост, Господи, за сестра Райна, милост за синовете и за съпруга и, Господи, помилвай ги. Милост, Господи, за Панчо и неговия дом. Милост, Господи, за Виолета и Цири, и другата жлеза. Моля ми ти за другата Виолета, освободи от наркотиците. Да, Господи. Моля ми ти за брат Димчо, съвършено и целен от духа, душата и тялото му и цели главата му, развържи го и освободи го, Господи. Помилвай го. Моля ти за майка му, сестра Ваня, и цели очите. Господи, цели очите и освободи я. Моля ми ти, Господи, за всеки един от нас. Моля ми ти за Иоанна и за Кирил. Пази ги от всяко зло, пази се за тях. Моля ми ти за тия, които не са между нас, там където са, помилвай ги и благослови ги, Господи. Слава да бъде небето ти, моля ми ти, души святи и ти, да ръководиш това събрание. Да, Господи. Господи, моля ми ти, ето някои брати и сестри искат тук да се отслужва Господна вечера, но по този начин ние ще поставим съблазън и пречка на свещениците, които са ни отворили това само. И за това няма да се съгласим да станем причина тия хора да ги преследват, да ги гонат. И който иска да участва в Господната трапеза на улица Солунска, там ще се обслужва Господната трапеза. Амин. Моля ти, ти да ги ръководиш и тях и нас, ти да ни ръководиш, Господи, и да ни пазиш и да ни помагаш. Моля те и за тази жена, за която Нора е чула на глас, че ми кълне и повтаря Петър Велев да се разболее от рак и да умре, Петър Велев да се разболее от рак и да умре. Господи, моля те да ги припомни Словото Божие, че ще дойде върху главата й, защото в Твоето Слово е писано, който копае яма, ще падне в нея, който залага примки, ще падне в примките, който нажежава стрели, ще се забият, магиосни, който нажежава стрели, ще се забият от собственото му тяло. Да, Господи. Господи, говори и на тая жена да се покае, не изделая злото, но явно е обладано от зол дух. Твоя дух ще бъде смъмрен и тя да дойде до спасително покаяние, за да не погине душата. Милост, Господи. Моля те да опазиш това събрание и друго събрание от провокатори, от агент провокатори, от конспиратори, защото вече ги виждаме, че има такива, които не вярват, които идват да се препират, да създават бъркоти. Да, моля ти, ти да се справиш с тях, предаваме ги в твоите ръце. Амин. За да се спасат душите им. Амин. Слава тебе, Господи. Слава да бъде името ти. Моля ми ти за тия, които обикалят тук и просят и се карат едни други. Моля ти, Господи, да промислиш, да им помогнеш да си намерят работа и да си изкарат прехраната с труд, както е заповядано в Словото Божие. Да, който не иска да работи, не трябва да иска да яде. Да, Господи. Молим те сега ти да ни ръководиш, да ни дадеш благодат за хваление, благодат за молитва, благодат и за... Алелуя! За слушане. Говорене и за слушане. Издигаме тая дреха, не знаем и каква е, чия е. Но ти знаеш, Господи, и затова те молим тази дреха да я осветиш. Да я осветиш и когато бъде поставена върху тялото на болния,
всички болести, зли и чисти духове, в името на Отца, Сина и Святия Дух ви заповядвам да напуснете тялото, да напуснете душата й, да напуснете духа й и да отидете там, където Бог е определил място за вас, в името на Исус. Амин. Такива идват при нас и всеки ден идват и ние ги помазвайте и си отиват. И нищо не става. И понеже това го направихме с един, да ви казвам името й, и само пищи, и само е болна, и ние се молиме, и нищо няма. И отидахме, и като я подбрахме, ами това правило ли си? Не, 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 нищо не съм правил. Нисам откранал, аз не си спомням аз. И като започна после, и от три дена повтара само какви бърбати е правили, и какви шашми е правила, и ги изповяда на Димчо по телефона. Такива бъркоти е в живота й, а тук се прави една светица и не би нищо, не си спомнал, откраднала съм, вика едно цвете ли казахо. Да. А после какво е краднала? После краднала обици и пари. Пари, обици и почнала още дете да краде. И Господ и ги открива и това е чудесно, че това става с нея. Иначе ще си отиде в ада. Ще си идва тук, се оплаква от Димо, Димо е мирове, Димо е мирове и накрая ще се събуди в ада. Защото всички тия работи трябва да се изповядат, разберете го. Аз знам, пастирите не признават изповедата. Но апостол Йоан, запомнете го, ако види някой брат си, че се грешава, нека се моли за него и Бог ще му даде живот. И той човек ще бъде изцелен. Но ако се грешава, не за смърт. Ако се грешава за смърт, не казвам да се молите. Нема смисъл да се молите, защото няма да стане. Викането на духове на Дана вика е смъртен грех, запомни го това. Изневярата, това, че си живяла без да си се узаконила, е смъртен грех. Всичко това са смъртни грехове. И ако не ги изповядате и оставите, отивате в ада. Това е истината. Едно след друго, едно след друго. И тогава Господ ти дава дух на покаяние. Той ти го дава този дух и ти напомня греховете. И тя сега няколко денонощия му се обажда по телефона. Чакай да ти кажа, и това съм правил, и това, и това, и това. И тогава аз знам, че тя ще бъде изцелена. Ще бъде изцелена и не само изцелена, но ще отиде в небето в рая. Иначе ще се да си отиде тук да си идва всеки вторник и от тук като си отиде ще се събуди в ада. Защото греховете и с не. Те не ги изповядат. И освен това, апостол Яков казва, изповядвайте един други му греховете си, молете се един за друг, за да се изцелите. Ако не ги изповядате, няма да стане. Ама те православите се изповядат и католици. Добре правят. Католиците и протестантите добре си правят, като си изповядат греховете и се отървават от тях. И днес ще говорим нали, за тая жена там, дето Господ я освободи и те сега ето Господ е милостив, а вие не сте милостив. А вие не сте милостив, а Господ е милостив. Добре, ще пееме, сестро, Господ иска да спаси душата ти, а тая депресия е допусната, за да може да отидеш при него. За да отидеш при него. Защото иначе с това, тия грехове, които си ги изповядала, нали, пред нея ли, пред нея. В неделя тя по мирния, по твоя мирен договор ги изповяда греховете, момичето. Ама осъзнала ли ги? Да, в момента има промяна. Осъзнала ли си, че не може да живееш така с един мъж на... Да, ама властите разрешават. Те разрешават всичко власти. Властите разрешават судомски грехове там и не само разрешават, ами ги афишират. Добре, почваме да пеем и така, как се казваш? Ивелина. Ивелина, ще се молим за тебе и аз лично ти обещавам, ще се молим, за да можеш да бъде спасена душичката ти. Иначе с тия грехове, ако не си ги оставила, изповядала и оставила, а ти не можеш да ги оставиш, ако не ги изповядаш, и ако не се покаеш. Защото хората обещават, но нищо не се получава. Ето, нейните синове там обещават и двамата. Нали, обещавам, няма да пия, няма да пуши, пак пие, пак пуши и,
И ние какво да правим? Ние само си се молиме, само ще си ходиме да си говориме и не дай си Боже Иво да се изпъне да падне и Антонет да падне и отидат и двамата пада. И Господ му се явил на сън и му е казал, ако продължаваш така, виж къде ще гориш. Виж къде ще гориш. И той пак си продължава. Ето, той е свидетел. И Димчо е свидетел. И те си продължават. Защо? Защото не могат. Те го изповядат, но не могат да го оставят. Кажи. Значи, когато се казваше, че наближава времето, да. Виждам един круизен кораб, който се приближава към пристанище. Това е църквата на Господ Исус Христос. Скоро ще бъде гробница. Много скоро ще стане, така че за това трябва какъв казва свят живот трябва да живеем и не се лъжете, нищо нечисто няма да влезе в небесно царство. Нищо нечисто, няма да стане. Друг. И когато каза Господ да води събранието, диригент. Да. Диригент. А за Димчо виждам един военен с мурашка, Козирул. Козирул. Добре. Преди години Господ ми каза, че Бог иска да използва Димчо и Панталей. Защо те? Това не говоря. Обаче долата са не послушали. И аз сега виждам Димчо как Бог го употребява. Как? Като натисне човек и му каже, чакай, не бързай толкова. Не, аз нищо не съм се грешил. Това прави ли? Прави, а това прави ли? А това и това е. Как нищо не се грешил? Знаеш ли за къде пътуваш? Знаеш ли за къде пътуваш? И това са хора от църквата. И си ходи 50 години от църква. Седи на стола и пее. Там и вика, спасен за винаги спасен. А не знае, че пътува за ада. Направете това, което казвам на нея. Застанете на молитва, откакто се помните, това се греших и това, излъгах баща ми, излъгах майка ми, излъгах учителя, излъгах началника, това направих, откраднах. Лъжи свидетел, дадах информация за един кой си и хората го читат за нищо. Читат го за нищо. Добре, 475. Де ще прекараш вечността? Де ще прекараш вечността, мислиш ли грешниче сега? Безсмъртна имаш ти душа, де ще прекараш вечността? Отдай ответ, отдай ответ. Yeah.
4:8-6. Нека радвай се, братя, да отхвърлим всеки страх. Нас Христос прие погадя и закриля ми огня. Братя, радвайте се Бога, и няма да стане ние да се помолим. Направи това, което ти казвам.
Ставай, изправи се и почни да се каже. И това, което вършиш нещо, за да лежиш в така на земята, ти се отчаява и оттам ти идва депресия. Защото не се изпълнява това, което ти искаш. А то няма да стане. Това, което ти искаш, няма да стане. Стане това, което Бог иска. И затова ние християните казваме да бъде волята Господна. Да бъде волята Господна. Казвам ти това, така ти виждам същата си на лега, така си казала, е така. И краката се издъй и лежиш така на земя. Помогни, помогни си, тъй Господ да ти помогне. Стани и извикай към Бога. Господи, много съм грешен. А пред Бога много грешни и малко грешни нема. Всички сме грешни. Ние днес че говорим за тази самата жена, хваната в делото на прелюбодеянието и Господ е ясно. И в небето ще бъде пълно с бивши грешници. Но няма да влезне в небето настояща грешница. Запомнете го. Няма да влезне. Небето няма да влезне настояща грешница, която днес отива и върши грех. И въобще ще заспива и ако умре, се бъде в пада. Защото небето ще стане грешно. И Бог няма да допусне небето да влезе в грех. И ще ни даде тая радост непрестана, която с нищо не може да се замени, когато Господ ни посети и ни даде увереност, че ни прощава грехове. 4:8-7. Радост, радост! Глава
отиде на Елеонската планина и на заранта пак дойде в храма и всичкият народ дохождаше при него. Той седна и получаваше. Тогава кейците и фарисеите доведоха при него една жена уловена в прелюбодейство и като я поставиха насред, рекаха му: Учителю, тази жена биде хваната в самото прелюбодейство. И Моисей ни е заповядал в закона такива с камъни да убиваме. И прочее, какво казваш? Казваха това, за да го изкушават, за да имат какво да го обвиняват. А Исус се наведе надолу и пишеше с пръст по земята, без да обръща на тях внимание. А като настояваха да го запитват, той се поизправи и им рече: Който от вас е без грях, нека пръв хвърли камък върху нея. И пак се наведе надолу и пишеше по земята. А те като чуха това, и понеже съвестта ги бореше, взеха да се разотиват един след друг на човеки от по-старите. Та до последните и остана Исус сам с жената, която стоеше насред. Като се поизправи и не видя никого освен жената, Исус и рече: Жено, де са твоите обвинители? Никой ли не те осъди? Тя отговори: Никой, Господи. Исус и рече: И аз те не осъждам. Иди си и вече не греши. Пак им говори Исус и рече: Аз съм светлината на света. Който ме последва, той не ще ходи в мрака, а ще има светлината на живота. Тогава фарисеите му казаха: Ти сам за себе си свидетелстваш, твоето свидетелство не е истинско. Исус им отговори рече: Макар аз сам да свидетелствам за себе си, свидетелството ми е истинско, защото зная откъде съм дошъл и на къде отивам. А вие не знаете откъде съм дошъл и на къде отивам. Вие съдите по плът, аз не съдя никого. Но и ако съдя, съдът ми е истински, защото сам не съдя. Но аз и Отец, който ме е пратил. И в закона ми е писано, че свидетелството на двама човеци е истинско. Аз съм, който свидетелствам за себе си, и Отец, който ме е пратил, свидетелства за мене. Тогава му рек: Къде е твой Отец? Исус отговори: Вие не знаете нито мене, нито Отца ми. Ако знаехте мене, щяхте да знаете и Отца ми. Тия думи Исус каза при съкровищницата, когато получаваше в храма, и никой го не узна, ни никой го не улови, защото часът му още не бе дошъл. И пак им рече Исус: Аз отивам и вие ще ме търсите и в греха си ще умрете. Където аз отия, вие не можете да дойдете. Тогава юдеите казваха: Да не би да се самоубие та дума, където аз отивам, вие не можете да дойдете. Той им рече: Вие сте от долните, аз съм от горните. Вие сте от този свят. Аз съм от този свят. Затова ви казвам, че ще умрете в греховете си наистина, ако не повярвате, че съм аз, ще умрете в греховете си. Тогава му рекох: Кой си ти? Исус им отговори: Аз съм това, което ви и говорих от начало. Много имам за вас да говоря и да съдя, но той, който ме е пратил, е истински, и което аз съм слушал от него, това и казвам на света. Не разбраха, че им говореше за Отца. А Исус им рече: Кога издигнете се на човечески, тогава ще узнаете, че съм аз и нищо не върша от себе си, но което ми е научил мой Отец, тъй говоря. Той, който ме е пратил, е с мене. Отец не ме е оставил самичък,
защото аз върша винаги онова, което е Него угодно. Когато говореше това, мнозина повярваха в Него. Ами до тук. Проблем трябваше да бъде решен. Една жена беше кланата в самото тело на преводението и законът е жесток. Всяка такава жена по времето на Исус трябваше да бъде убита с камък. Представете си сега какво би станало в света, ако всяка жена, която е изневерила на мъжа си, бъде убита с камък. Света ще остане почти без жени. Но добре, че дойде Исус. Добре, че дойде Исус. Обаче, тук е хитростта и на мъжете. Те са я хванали самото, а и тя сама ли си е преводействал? Да. Та е преводействал с мъж и той е мъж и там някъде между тия, дето ще фърля камъни. Ето ще фърля камъни. Обаче Господ пише, не знаем какво е писал, някой казват, нали пишал греховете на самите тия дето на поне. Да. Може, ти съдиш тая жена, а какво прави с слугинята? А ти, Яков, ти какво да прави с кумшиката? И почва да ги боска това съвестта. Да ги боли. Който от вас е безгрешен, пръв. Какво означава това? Нема безгрешен. Всички до един сме грешни. И това, което Господ иска е това. Иди си и не се грешавай вече. Иди си и не се грешавай вече. И аз колко пъти ви повтарям тук и небето ще бъде пълно с бивши прелюбодеи, с бивши блудници, с бивши крадци, с бивши магьосници, с бивши... Но няма да влезе нито един блудник, нито един крадец и нито една магьоса, които не са се покаяли. Няма да може да влезе. Няма да влезе, разберете го. Какво стана с тази самарянката? Иди, доведи мъжа. И тя кому отговори? Ами немам мъж. Еми право казвам, че немаш мъж. А тя е живяла на семейни начала, както сега. Право казвам, че немаш мъж, защото петима мъже си имала. И тоя, дето сега го водиш, не ти е мъж, защото протестират някои и се препират с мене, те са се разбрали двамата и какво има, нали? Наистина в Библията има един случай на Товия, където те се венчават двамата, мъже и жената фактически се венчават пред Бога, застават и казват, Господи, не заради плътските страсти, не заради това, не заради това, а заради Тебе, заради Твоята воля и нали, се молят и Бог ги благославя. Обаче Исус казва, иди до един мъжа си, ами няма мъж. Право казва, че не мъж. Петима мъже си имала. И какво каза жената? Ти си пророк. Тя много добре е знаела колко мъже е ходила и е спала, защото при мен идват жени, като я питам с колко мъже си блудствала, ами не си спомня. Значи правилно сметка не си спомня. Да. А една сестра се буди на небо да казва ми с 8 мъже съм. Блудствала и прелюбодействала, тя е семейна, тя има деца. А и мъжа я хванал с някакъв мъж, напила и изгони и тя дойде да се моли ми, Господа я благослови. И Бог я благослови и се ожени за един наш приятел там, той се ожени за нея, както и да е, ожениха се. И вика ми, защо си изневерял на мъжа? Защото вика, бех на една конференция в Кричи и там една пастирка каза, сестри, да имало женско събрание. Тялото ни е дадено за удоволствие. Не се притеснявайте. Използвайте блудството, използвайте прелюбодеянието. Това не е грех. Грех е да спаси, да навредиш на душата си. А как ще навредиш на душата? И каква е тая пастирка от Америка? И понеже Америка и тия тръгнали, и вика пастирката каза така, и викам ти имаш ли къл? И ако пастирката ти каже, иди се фърли под влака, ти се фърлиш ли под влака?
Еми няма да се хвърлят. Няма да се хвърлят. Бог да ги помилва. Ами ето на какво да рече сме. Ето на какво. Иди си не се грешавай вече. И сега тия, които пак са блутнали и преобладете, ето тази жена и тук се защити, а ти ни съдиш. Не ви съда. Аз не ви съда, но аз не знам дали тази жена се е спасила. Ако тази жена е послушала Исус и си отишла, и друг мъж не е извършила престъпление, ще отиде в небето. Но ако е продължила, няма как да стане. Няма, разберете, нищо нечисто не е да влезе в небето. И задачата на Неговото име е да се спре греха. Той, който е блудствал, да спре. Той, който е лъгал, да спре. Той, който е взимал наркотици, да спре. Той, който се е напивал, да спре. Да спре! Да спре! Една сестра ми казва, на абитуренския бал ме попитаха, нали, голем бал, всички са нагласили вече са мадами и така нататък. И тя е наша сестра, е попитали. Абе ти още ли си девствена? И тя казала, още съм девствена, да. И целият салон се заля от смех. Още съм девствена. На 18 години съм и съм девствена. И какво? Един човек. И защо е така? И защо я мразят нея? Защо? Защото така пише Библията. Както пияницата мрази трезвения, така и блудницата мрази девицата. Мрази я. Защо я мрази? Нали и тя е била девица. И тя е била девица. Защо ще правиш девица? Защото друг дух има в блудницата и друг дух. Сега аз ви казах, мен може да ми се присмиват. Свикнал съм да ми рога, да ми се присмиват. Около нова година имах няколко откровения. В небето светят и се намират в блаженно състояние. Монасите и монахини, които са стояли на обратно. Първо, най-блаженното състояние е тях. Които не са се докоснали до мъж, не са се докоснали до жена и се намират в блаженно състояние. Защо? И така казва Господ. Апостолите му казаха, ако са такива задълженията на жената, на мъжа към жената, тогава да не се жени. Еми, който може да го приеме, да го приеме. Но не на всеки го е дадено сила, за да може да устои. Който може да приеме, да приеме. Да сте го чули този стих, някъде и с евангелските църкви да го цитират, няма и да го чуете. Няма, защото така е наредено. Изчислено е колко монаси и монахини, като се оженят, ще раждат и България ще стане 10 милиона. Стана ли? Нищо не става. Така няма да стане. Така няма да стане. А когато е имало монаси и монахини, в моя род е имало един земеделец, един ковач, един шофьор и един монах. И един четоводител там. За всяка професия от моя род на баща ми 9 души имало по един. И един там да се моли. В манастира да се моли за останалите брата и сестри. И така, нека да бъдем внимателни с тия хора, които са хванати в самото дело на преводяване. На тия хора, които изповядват греха си, че са блудствали, че са изневерявали на мъжете си. Но от друга страна, да не бързаме да им каза, не се притесняй, не бой се, не бой се. Защото с това не бой се, не бой се, много хора ще се блудят, дето не трябва. Бой се, страхувай се, спри, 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 защото нито пияниците, нито блудниците, нито магиосниците, нито лъжците, нито тия, които обичат да лъжат, нали и лъжат, ще влезат в небесно царство. Няма да влезат. Така пише в Откровение накрая. Няма да влезат. А бившите лъжци, бившите крадци, бившите блудници, бившите прелюбодейци,
бившите, които са се покаяли и са разбрали какво са направили, Господ ще им каже, не те осъди. Защото, знаете ли защо? Знаете ли защо Исус не я осъди? Некои от вас може да ми каже. За да се спаси душата. Защото е знаел, че ще се покая. Защото грях, който стане явен, се прощава. Чувате ли? Грях, който стане явен, се прощава. И затова апостолите искат да се изповяда греха. И когато един блудник, една блудница изповяда греха си и каже, да, такава съм, такъв съм, тоя грях е явен. Искам да ви кажа, долу към Марци имаше едно момиче, което моя втора братовчетка, нейния баща и моята майка са братовчетки, първи братовчетки. И тя се влюби в един офицер. Там имаше военно поделение и сега има военно поделение. И забременява този човек. Обаче се оказа, че този офицер е лъжец и си има семейство и има деца. И тя не може да отиде там да разрушава едно семейство. Обаче тя каза, ще си отгледам детето. Майка я, баща и нали, я ругаваше там, но майка я защищаваше и казваше, еми, нас са ни тормозили, били са ни, нали, сега какво да правим, случило се, сега да я убием ли, дете ми е, да я убия ли, че е станал. И тя си отгледа дъщерята. Не се ожени, отгледа си дъщерята. И един ден нас бех на село и ми заговори Святия Дух и казва, иди там на пейките, на пейката и кази на жените. Така говори Господ, греха на Гина е простен, защото нейният грех е явен и тя понесе срам за греха си. А вашите грехове не са простени, защото вие си въобразявате, че сте си скрили. Разбирате ли какво става? Това не е само в Израел. Той е долу към Арци, той е в София. Също. Минаване, о, та ли, та, мани, та, парасница ли, та, една ли, каква. А вие какви сте, бе, жени? Вие дето я осъждате. Вашите грехове и затова е необходимо грехът да стане явен. Да стане явен. Е, има по-добре, когато се изповяда пред цялата църква. Такива са примерите с живота на свети Йоан Кръстатски. Хората са ставали по време на проповед и казват, аз съм блудник, аз съм преводец, аз съм такъв, аз съм крадец, аз съм мученик, аз съм еди-къси и са ставали масови изцеления. Некои от вас, не знам, Димчо сигурно помни и Панчо помни, на Боли на Ливада една жена стана и казва, знам защо съм болна. Тази жена идваше всеки на всяка служба, с две патерици. Тази жена идваше с патерици. И ние се молихме и нищо. И един ден тя стана пред цялото събрание. Искам да кажа защо съм болен. Разболях се, когато изневерих на мъжа ми. Помните ли го? Разболях се, когато изневерих на мъжа ми. И аз след знахота вона отидах, помолих се за нея и когато се молих, тя каза, болките престанаха. А беше колко се трозали, какво беше. Страшни болки в гръбнака и в стави, в двете стави. И викам, остави тук патериците, излез и маршируй, защото имам още едно такова свидетелство в ожурище. Имаше същия проблем, Бог я изцери и тя излезна пред табона и започна да марширува като квардеец. Насам марширува, Господ ме изцери, болките изчезнат. Викам, излизи и марширувай, като тази. Тя остави патериците, излезна пред табона и започна да тича от единия край на салона до другия. И тичаше и скачаше аз, като сега си спомням, роклята и се продигаше долу, като скачаше така надолу и скачаше, нищо не ме боли.
И тия патерици стояха дълго време там на стената и после са дошли нейни родини с си. Поискали се патерици за някой друг да ги дадат, както и да е. Нейният грех стана явен. Греха на тази жена е явен. А много блудници и превивеси, те ли ще ми се да живеят, Исус не осъди блудници. Ама ти, девица ли си? Е, не съм девица. Еми, изповядай греховете си. Изповядай греховете си. Разберете ми, защото има друго слово, което казва. Нито блудници, нито крадци, нито лъжци, нито лъжни свидетели няма да наследят небесното царство. Няма да го наследят. Ако крият греховете, ако ги изповядат, ще го наследят. Ще го наследят. Това е причината. Запомнете, това е причината, защото нейния, тя беше разкрита. Тя беше разкрита, изобличена, но след като е разкрита за едно, за едно престъпление, не може да има няколко наказания. Но според Моисеевия закон, наказанието беше смърт. А защо Господ я помилва? Ами защото той щеше да плати за нейния грех. Много скоро той щеше да отиде на Голгота и щеше да плати за нейния грех. Където той казва, не те отсъжда. Иди си и не съгрешавай вече. И затова сестра Цецки, ние няколко пъти ходим и при Иво и по Тони и ви казваме едно и също. Молим се за вас, вие се съживите, насърчите се, ама не се грешавайте вече, но те си продължават. И сега какво да правим? Какво да правим? Нема. Ние нема вечно да ходим, спри, фърли цигарите, ела тук, седни тук, дай да се молим. Ето аз съм пушил цигари, питам ви тия сега като беха коронавирус, два пъти ми правиха. Искат да ме изкарат, че съм болен от коронавирус. Викам, бе, правиха ми един път, как се казва там, тест. Нямам коронавирус. Не може да нямаш коронавирус. Отидах втори път, направиха, нямам, нали, утре, не, ти си го изкарал на крака. Добре, айде и на крака да съм го изкарал. Защото трябва да ме запиша, за да вземат от Европейския съюз колко са били болни там средства. И тя ме пита, пушил ли си? Да, пушил съм. Пушил съм. От 18, 17 до 25-6 годишна възраст. И от тогава край с пушене. Може ли? Ми може. Напивал ли си? Да. Сега пиеш ли? Не. Може ли? Може. Може, защото Господ дава сили. Господ дава сили. Това е положението. Нали ме разбрахте сега? Защото много хитро се тълкува този случай. А, нали, особено тия, които са се женили по 5-6 пъти и са минали през 10 мъже, вика, Господ не осъди блудни, ти ли ще ми съдиш? Аз не те съда, аз ти казвам, че се събудиш в ада, ако не спреш. Ако не спреш, ще се събудиш в ада. А има и последствия. И сега ми се сърди Иван от Герман. Ти си казал, че който отиде на гледачка, на врачка или занимава с магиосничество, има последствия за децата му. Ви казвам го и го повтарам. Повтарам го, че който отиде при магиосник, при врачка, при гледачка, има последствия за потомството. Има последствия. И тия последствия са ужасни. И той, който и тия деца, нали, масово момичетата, особено момичетата, дама пика. Какво има дама пика? Какво ще ви каже дама пика? Как да съблазните никой момче? Нали това ще ви каже? Дама пика, без да си давате сметка какво прави. Професор Денев съм на гости, дъщеря му 9:30 се вечерта към 8:30, къде ходиш? Ами тук бехме на беседката. Какво прави там? Ами ви как ме вика духа на Хитлера? Ами как ще викате духа на Хитлера? Ами аз съм професор в Богословския факултет и дъщеря ми вика духа, не съм научил дъщеря. Еми татко па да питаме дали ще има война в България. Да питат Хитлер дали ще има война. И това момиче утре ще пищи и ще вика, чувам гласове.
чувам гласове, говорят ми племещи, говорят. Говорете на децата си, говорете на внуците, предупреждавайте ги, това е огън. Това е огън, с който се заразявате и после ще берете, ще берете. Но, когато се покаяте и когато ги изповядате, когато отричам се от духа на окултизма, отричам се от духа на магиотизма, отричам се от дух на блудство, отричам се от дух на преводейство, Господ ще те освободи. Господ те освобождава и няма да имаш никакви проблеми. Много може да се говори по този въпрос и по този и за тая жена, но за съжаление не се говори истината, а се замазва така истината. Еми ето тази жена, пък Господ казва, бе, тя отвържда, отиви си, не се притеснява. Дали отивай си, не се притеснява. Притеснявай се. Притеснявай се, защото тая жена, която е блуднала, която е прелюбодействала, нейното потомство пише в една от книгите, няма да бъде дълговечно. Нейното потомство ще бъде, ще носи проклятието на майка си, проклятието на баща си, проклятието на дядо си и така нататък. В едно село, нали, критикуват ме за този случай, че го казвам, отиваме с Димитър Количев, едно дете, бавно развиващо се, 8 годишно мисля, че беше, не може да учи, не може да чете, хубаво момиченце. Отидахме да си помолиме, майката и баща са евангелски християни, 4 поколения евангелисти, дядото, бабата, прадядо, прадядо, всичко са евангелски, стари евангелисти. И когато застанахме на молитвата, детето го нямаше, и Господ ми каза, детето е обладано от сексуален демон. И те като скочиха, че какво? Ние сме вярващи, ние не сме се изневерили, нито аз, нито жена ми, ние къде ни обвиняваш? Викам, не ви обвинявам, детето е обладано от сексуален демон. Доведете това дете тука. Доведоха го, то легна на леглото и се зави с одял. И аз отидах при него и викам, момиченце, искаш ли да се помолим и за тебе? Не. А какво искаш? Искам да станем гаджета с теб. Чувате ли? Ето това ми говоря в Божия храм. Искам да станем гаджета. 8 годишно момиченце ще стане гаджета с мен. И аз ги питам, чувате ли какво говорите те? Не, това не е вярно. Викам, Количев, дай да си вържим. Тръгва ми синия, той отиде до църквата, там има евангелска църква. Сега обаче казаха, че там ромите са... Разтурили. Разрушили са, приватизирали са и всичко се е разрушило. И той отиде, аз седа в колата и дядо тропа на прозора. Чук, чук, чук. Викам, кажете, какво е? Аз съм този човек. Кой човек ме човек? Кой човек сте ви? Брате, аз съм евангелски християнин. Аз съм дядото на това момиче. Аз съм евангелски християнин и всички в църквата знаят, че съм голем светец. Но аз бех страшен развратник. Аз бях страшен развратник, детенцето. Чувате ли какво става? Има последствия. И Иван отива. Ти говориш, че има последствия. Пак говоря и продължавам да говоря. Продължавам да говоря, че има последствия върху децата и върху внуците. Кога няма да има последствия? Когато изповядаме греховете и ги оставим. Тогава спира проклятието. Отсича проклятието. До тука си. До тука си. И така продължаваме надолу. Има много да се говори за този случай, но това е, което искам да запомните. Това е греха, трябва да стане явен, за да бъде простен. Да стане явен. Да стане, да се каже на свещеника, на пастира, на брата, на роднината, греха да се изповяда, да не се таи, защото докато се таи, нали, аз съм го усетил това в един грях, който исках да
Нали, след като казал съм го, малко ще го повторя за тия, които не са чули, нали, съсипах се от работа в завод 6 септември. Работеше се без прекъсване. Нема събота, нема неделя. Аз обаче пусках моите хора, бе бригадир на една бригада с тирачна уредба и уредба управление, ги пусках през седмицата, по двама, да почият през без да знае ръководството на завода. Обаче аз продължавах да работя и събота и неделя. И вече капнах. Съсипах, капнах. Благодарение на този много упорит труд, тая бригада от последна, която спъваше производство на целия производствен процес в завод 6 септември, защото електрокарите през пирачки без управление могат да излизат, и назначиха един офицер от такъв пенсионер, офицер за бригадир да ги стегне, нищо не направиха. Назначиха партийния секретар на цеха и той не можа да ги оправи. Назначиха мене за бригадир, бригадата от последна стана първа. От последната по всички показатели стана първа. За тая моя заслуга ме наградиха с юбилейна значка на Министерство на машиностроенето, златна юбилейна значка на Министерство на машиностроенето. Единствената от 26 души бригадири в завода. И ме намразиха всички бригадири за тая значка. И аз се закачих на едно дете на ревера, викам, подарявам ти я, носия с чест. И той сега е много добър работник, работи в Англия. И наскоро след тая награда ми пускат една заповед. За немарливо отношение към работата Петър Велев от 8 става на втори разряд. На втори разряд. От 8 на втори разряд. И аз отивам при директора и го питам. Защо си сте ми наказали? Аз съм директор, да ми казвам, а ти оди се оплаквай където си. Абе, няма да се оплаквам, но понеже не може по 3-4 разряда да се сварят, той ми е послал няколко заповеди, за да стигне до втори разряд. Викам, кажи ми грешката, за да мога да се поправя. Циганите ми казаха, че си ме псувал на майка. Циганите от задругата ми казаха. Абе, аз съм християнин, бе ти чул ли се мен аз да пропсувам? Аз въобще не псувам, това не е верно. Сега момента лъжиш. Никакви цигани не са ти казали, че съм псувал на майка. Абе, оди се оплакай къде искаш. И дойде един партиен член там от завода и ми каза, Петре, аз станах поръчител на тия директори, на двамата директори, технически и той административния, да ги приемат в партията. И сега съжалявам, че им станах поръчител. Прокълни ги, вика. Аз ги проклех. И аз казвам, Йончо ли се казва, що човек събрал? Йончо, аз съм християнин, аз те кълна. Ама как бе, целият завод знае бе, ти дигна бригадата тази свирачна и тако и тия сега те сварят на втори разряд. Абе тия зверове, не знам какво ги нарече. Не, няма да ги, обаче съвета му дявола го вкара в сърцето. И когато двамата директори идваха по пътеката в завода, аз се изправих срещу тях и казах, проклети да сте! Единия каза така, като че го ударих по главата, а другия ме погледна с голема злоба. Обаче, когато казах проклети да сте, страшен товар падна на главата ми. Некакъв товар върху мене не мога и сега викам, трябва да изпадам този грах и се моля. Господи, моля ти се да не ги стигне проклятието. Моля ти се тия директори да не ги стигне проклятието. И тогава сънувах сън, че стрелям от тях с пистолет. Бам, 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 бам. И се оплаших в сънът и вика, леле, убих човеци. Но Господ ми каза в съня, не бой се, извадил съм куршумите от патроните ти, само гърмотевица.
Но думите, които изговорих, не мога да си намеря място от това проклятие. И отивам в Света София, при Иван Михов, Царство Небесно, един свещеник. И викам, искам да я изповядам един грех. Не мога да си намеря място. Такава тежест ми е на главата. Кажи какво си направил. Ела тук напред пред дома. А ви викам, проклех директорите на 6 септември. Ха! Па те си заслужават. Защо ги проклех? Защото така от 8 на 2 раз. Ами ти знаеш ли, че мен ме направиха па първи разряд. Мен първи разряд. Как? Добре си направих, че ги проклел. Абе, отче, не е така, бе. Как ще е добре, бе? Ако ние почваме да ги кълнеме, какво ще стане? Но в момента в църквата, в който казах проклей директорите, падна страшен товар. А преди това на никого не казвай, не се излагай, ти си проповедник, към християнци. Абе, към християнци да кълнеш, бе. Не го казвай на никого. Нали, това ми внушава противник. Не го казвай, държ си това проклятие на главата. Когато го изповедах, сега мога да го кажа на цял свят. Разбирате, освободен си, когато го кажа. Затова, когато стане грехът явен, Господ го прощава. Как ще стане явен? Или като бъдем разкрити, или като бъдем съдени, или като бъдем, отидем да изповядаме греховете. Това е начин. Така разбирайте този случай, защото много хора, аз познавам сестри особено, женили се по 2-3 пъти, казва, она е жена, дето Исус я закараха, той не я осъди, а мен, ти ли ще ми съдиш? Аз не те съда, аз ти казвам, че трябва да се покаеш. Ти трябва да се покаеш, защото има проклятие върху децата. Има проклятие. Ами мисля до тук да спремем, после пак ще продължим и натам. По-добре е по-малко, по-малко, за да не се разсейваме в другите неща, пак ще ги прочетем следващия път, времето напредна. Ще се молиме сега, ония, които имат проблеми, да признаят проблемите, но да си изповядат пред Бога, да си кажат истината, защото иначе нещата стават много трудни, а много хора си вярват, дали? И не, че имаме нещо против Илия Миланов, но Илия Миланов го издигате в идол и нищо не става. Ето той ще ми каже, Маргаритка, тя ще ми каже. Колко пъти? Колко? Три пъти Илия Миланов е казал и Церена. И Церена си, и не и Церена. И нема да бъде и Церена, докато не си разчисти живота. Тя е затънала до гуша в грехове. Еми, защо така ми защо? Ми защото си крели греховете. До гуша е затънала в грехове. И е виновен или е виновен? Не само ли е виновен? И Бели Хин да дойде, кой ще да дойде, тя си е в грехове, тя трябва да си пада грехове. Тя трябва да си каже това. И тогава Господ ще е цели. Тогава Господ ще е цели. Добре. Ще се молим и по този списък, продължаваме да се молим и за тия хора, Господ да ги докосне, но това, което сега говоря, те ме слушат да го направят. Да го направят, за да има успех. Кирил от Бургас, рак на панкреаса, имал е 4 съдища, не ми писали са ми на телефона, но някакви думи ги няма, аз нищо не мога да разбера, да ми напишат на скайпа или пък да се обадат. Тие 4 съня показват, че има нещо, което той трябва да изповяда и да остави, за да бъде изцелен. Иначе дявол го държи и казва, той е мой. Също това, което ви казвам. Очистете къщи. Очистете домовете си. В домовете на християните има окултна литература. Нали? Повтарям го това, знам, че Нора ще ми се разсърди. Докато не изсвърлят от техния дом портрета на този диктатор Сталин, няма да бъде освободен.
няма да бъде напълно изцелена. И аз им казвам, баща и на майки, на нея потърсете го и го изсвърлете, бе. Абе, изсвърлете го, разберете, бе. Моя първа братовчетка, Ана Христова Белев, баща и Христо Белев, се разболя от рак. На бедрото излезна едно образование. И не може, расте това образование, на бедрото расте и аз отивам от тях. Нищо не знам. На редута живееха в една къща, техна къща. И когато почвам да се моля за нея, чувам, докато не изхвърлят портретите на Ленин от мазето, няма да я изцеля. Чувате ли? Да. Докато не изхвърлят портретите на Ленин от мазето, няма да я изцеля. И аз си казвам, какво? Тя е 5-6 години по-възрастно. Трябва да изхвърлите портретите на Ленин от мазето. Има ли такива портрети? Ами има, вика, зет ми е доцент в ВМИ Ленин и като станаха промените, той събрал портретите от ВМИ и ги изложил от мазето. Но ще му кажеш на зет и да си ги вземе портретите и си ги носи в апартамента. Нема работа тук. Той се надява сега да се върнат, нали, старите времена и да нареди пак портрети там по ВМИ. И свърли портретите, за да те и цели год. А, пешко! Пешко! Та Господ за едни портрети ли няма да мисли? А тя ходеше в ново поколение. Християнка е, не е атеистка. Майка и Бог е върнал този свят. Леля ми Евдокия умираше. И ангел е казал, върни се обратно да изпереш ризата на мъжа ти. И доктор Иванов, баба Евдокия, не бой се, щом ангелът ти е казал да се върне, ние каквото и да правим, ти ще оздравеш. И я върна и живя още, може би, 10 или 20 години. Леля ми Евдокия, вярваща, и тя вярваща ходи на ново поколение. От ново поколение правим верижен пост, схема. И затова и казвам, ние Зимчо сме против тия схеми. Не работят тия схеми, запомнете. Правим схема. 7 души ще се молят за мен и ще постят и ти ще видиш, че Бог ще ви изцели. Какво? Няма да те изцели, защото Бог като каже една дума, той държи на думата си. Ще си умреш, какво? Чуваш ли какво ти казвам? Изхвърлете тия портрети на това Ленин от дома си. Нема за едни портрети, Господ не е древна. Господ не е древна. И застанаха в пости молитва, молиха се, молиха се. И кака ми Ани умра. Умра от този рак на бедрото. И си отиде. Няма да стане, разберете. Каже ни една дума Господ, очистете домовете си. И сега не мога да се разбереме с Норчето, с това стали. Абе, дай да отидем с Димчо там на твоето село, бе. Дай да видим и да раздроим. Абе, изхвърли го това стали на дома си, да те изцели Господ, бе. От време на време има проблеми, като не, има проблеми, някакви нападени. И дай да го изхвърлим и това, той е стали. Ето, не ме заради. Ама тя не, тя се съгласява. Тя е съгласна. Нали? Разбрахме се. Аз не се умолен. Очистете домовете си, моля ви се, молете се. Има ли нещо за изхвърляне, Господи? Покажи ми го. Покажи ми го. Виждате колко се мъчим и с Розали. И с Криси. Нещо има в този дом, което там дявола се държи. Ние го горим. Той бил не, измъчва това момиче. Ако се очисти дома, той ще изчезне, ще се махне. Ти се махни. Така, Кирил от Бургас. Нека ме чуят да очистят дома си. Петя на Теменушка. Теменушка почва и това, което казвам на това момиче. От както се помниш. Като малко момиченце и това, и това, и това, Господи, и това. Обичам майка ми, обичам баща ми, обичам дядовците, обичам бабите.
но се отричам от греховете им. Отричам се от греховете им. Ето Димчо имал един сън. Ако не се отречеш и не осъдиш, греха на дядо ти Симо няма да бъдеш изцелен. И негов браточет заедно с той имал сън, че стоят на една бездна, на една пропа. И Димчо се отрича от греховете на дядо си Симо, а другия брат Точет му пада по пъста и загива. И си заминава и си отива. Отричайте се от наследствено обременение. Отричайте се. И не дейте се заблуждава, че може да си правите какво искате и така ще си минете между капките. Няма да стане. Мен не ме е страх от нищо. Теб не те е страх от нищо, но руснаците казват, понеже Димчо гледа руските такива проповедници, за все надо плати. За все трябва да се плати. Или Исус го плаща, или вие ще го плащате. Ако го изповядате и оставите, Исус го плаща. Ако не го оставите, вие ще го плащате. И така молим се за Петя Господ първо да я обърне, защото тя не може да повярва. Философства, защо това така, защо това? Нема защо. Нема защо, ето аз ви казвам, аз умирах, аз ходих на небето, тровиха ме, убиваха ме, не знам какво правиха. И ето сега стоя пред вас жив и здрав. Всичко писано в Библията е истина. Всичко писано в Библията е истина. Има ангел, има тронна зала на небето, има стъклено море, което апостол Ян го вижда. Аз бех на това стъклено море. Бех там и ви казвам, върнах се обратно и ангела ми каза тук на лявото ухо, дишай. И аз поех и се събудих и оживях и съм жив сега, за да ви говоря, да ви кажа, всичко това е верно. И си заслужава всичко друго да загубите, но душата на детето ти, душата на мъжа ти, душата на жена ти, да й простиш всичко. Да му прости всичко, да изповядаме, да се очистиме, защото идват много сериозни времена. Това, което Господ Бог да го благослови това момче, така и ясни откровения му да, Деян. Последното, какво беше за... Вързаните за стола. Кое? За греховете. Вързаните за стола. Вързани за столове. Това ли беше последното? Да. Да го прочита ли? Прочети го, ама по-силно да чуят. Вървим с Господ Исус Христос сред едно поле от жито, готово за жътва. На полето имаше насядали на столове хора. Исус ми показа един човек, който работеше и нямаше столче. Работеше много усърдно на полето и това беше угодно на Бога. Попитах Исус какви са тези насядали хора по столовете на полето, а той ми обясни, че всички казват, че са християни и уж са на нивата да работят, но имитират дейност, като се заблуждават, че нещо правят. Всеки от тях беше вързан с въже за стола, но те не го виждаха. Попитах Исус, какво е това въже, с което всеки от тях е вързан. А той ми каза, че това са собствените им грехове. На тези хора, за които не се бяха покаяли истински. А той нямаше как да ги употреби на нивата седнали. След това видях телена ограда, около нивата, а от външната и страна имаше глутница, черни вълци. Обикараха около оградата и търсеха къде да влязат. Тогава Исус ми каза, кажи на тези, които са на столовете, ако седят още на тях и не скъсат връзката си с греха, много скоро черните вълци ще влязат и ще ги изядат всичките. След това ми каза, искате духовните дарби,
но не се молите достатъчно, нито постите достатъчно. Пред нас се появи Библия и Исус Христос отвори на стиха. Искайте и ще ви се даде. Търсете и ще намерите. Хлопайте и ще ви се отвори. Ясно е, нали? Нали? Разбирате, че е точно ясно. Хората са вързани за греховете си. С греховете си са вързани. Не могат. Един пиянства, друг пуши, друг взима дрога. Оня ден се връщам към Марци. Спрех. Та. Гарирах към това градинката и гледам двама яки мъже, такива младежи. Явно дрога. Гълта там. Пуши нещо, не? Пуши и така. И го дава на други. И той е търпен. И се намират като в област. Яки, здрави момчета. Какво е това? Вързани са. Вързани са с въжетата. Вързани са. Иво е вързан детски. И то не е вързан. Моли се Господ да ги развърже. Моли се Господ да ги развърже. Страшно е. Те си играят с огъня и казват, еми, 100 грама, днеска 100 грама, утре няма проблем. Нали? Няма проблем. И другото няма проблем, но има проблем. Проблема е страшен, ако не се опомни. Добре, продължаваме, само ще ги прочита. Мариан от Велико Търво, молим се за него, Господ да се смени, малко му остана да се закрие раната му. Павел на сестра Теодора, ето, отстъпление. Много пъти идва при мене и ме кара да ме агитираме да отида при тия южнокорейци, рекламират и от Южна Корея, те са много добри християни, те са чудесни християни. И какво правите, викам там? Ами лъгаме, вика на един камичета, вика, и се чувстваме много добре. И по един лев, вика, по един лев на 40 минути. Един лев, нищо не е, ми брат Петър, бе, ела, бе. Ами викам, не отиви там, бе, тия са окултисти, бе, ще закъсаш, бе, момче. Не, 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 добре ми става. И по-ля време закъса, ето. И тия южнокорейци, само продали едно килимче с такива камичета, което струва 1000 лева. Значи по един лев да седиш няколко пъти, а после 1000 лева за килимче. И сега е труп и ай, какво да правим? Абе християни, абе от 50 години ходите на църква, бе. Абе къде тръгнахте по тия корейци и по тия японци? Абе имате си Евангелие, имате си Библия. Къде пише Библията, че трябва да лежиш на жежени камичета, за да оздравееш. Къде го пише това? Но какво да правим? Продължаваме да се молим за Павел, за Йосиф, инсулт, брат на Хилда. И Хилда ми е написала, ти ми си сърдиш, ти си сърда, не мога да отида. Щом няма да дойдеш, вика, в Израел, значи да не чакаме нико подобрение. Та аз хил съм, Бог ли съм? Абе аз Бог ли съм, бе? Бе, продължавайте да се молите. Панталей е по-добре, изповяда миналия път тук, че е по-добре с краката, дай Боже. Петко, Снежанка и Онита от Англия, Господ да се смили на тях. Петрана от Стара Загора с изкривен гръбнак. Калинка, левкемия, Йордан, парализиран. Иванка на Ради, не знам какво стана с тия хора. Гергин с... какво беше той? Дископатия ли? Гергин. Да. С патерици беше. Светла, Лупус, Маргарита, Паркинсон, Петка от Добрич. Знаете каква беше историята, беше паднала, ударила си в главата. Теменушка за защита, Теменушка на... Панчо, съпругата. Валентина на Цвети Майка и една памперси. Петър Чакъров също е парализиран. Илия,
на Веско баща му, на количка. Ту се оправи бъбриците, ту простатата, ту нещо. Едното се оправи, другото се оврежда, едното се оправи, друго се оврежда. Никола парализирано 14 годишно дете. Кръстина, късоблество, 4 диоптера, малко се е подобрило. Късоблеството е намаляло. Изабела, късоблество, 7 диоптера. Теодора, Мариана, Кирчо и Веска, незрящи. Митко от Пазарджик, високо кръво и сърдечно заболяване, по-добре. Виолета, заболяване на щитовидната жлеза, тук е между нас некъде, отзад некъде отиде майче. Господ да и цари и нея, тая щитовидна жлеза и Елия, и други сестри имаше. Милост за Евдоки и сестра, милост за Таня от Пазарджик, милост за Степан от Германия, болки в костите, Мартин от Силистра да се смири Господ и за него, Кристина на сестра Розалия. Молете се в личните си молитви, в личните молитви. Аз мисля, че миналата нощ сънувах, че се моля за Кристина. Владо, Владимир, Людмил, по-добре, баща му дойде там, на Солонска, Емиля и Кристина, лицата на Теменушка, не иска Теменушка да време за тая релаксираща музика. Разберете го, тая релаксираща музика и за теб се отнася там. Внимавай каква музика слушате. Депресията в много случаи идва от релакса. От релаксиращата музика. В тази релаксираща музика има информация на даровисти и на окултисти. И аз чух от устата на Господ Исус Христос. Окултистите, медицинските групи, те се занимават с медицина. Медицинските групи на окултистите и даровистите ще бъдат употребени от черния Карл в последно време. Господи, кой е този черен Карл? Дяволът. Медицинските групи с релакции, с разни други. Посрещане на слънцето. Ози ден, нали, отидаха на по морето там. Да релаксират. Други пък горе на Седемте Рилски езера, отгоре да посреща слънцето. А Господ мрази това посрещане на слънцето. Има специална глава в Библията. Ела си не виж, човешки и виж, свещеници, ръководители там на еврейската държава, застават сутринта и гледат слънцето. Слънцето ли е Бог? Какъв Бог е слънцето? Материя. Не почитат Твореца, а Творението. Не залитайте по тия неща. За съжаление, наши брата, сестри отият там да гледат изгрева на слънцето и натоварят се и после идат тук, молете се, моля ви се, дали освободи го. Така Неделин на Гергана, баща й, Атанас от Ямбол, Любомила, знаете историята с нея, Аделия, дух на страх, Иван, нема го между нас сега, не е добре, Величка от Бургас и за покаяние Зарко, Емилия на Марето. Внучката на Марето има проблем с растежа, има болки в колената. Димитър на Димчо баща му, Петя на сестра Теменушка, всички тия са за спасение и за покаяние. Костя и Виолета на София, баща, брати и майка й. Игор, бащата на Александър, Славена и Калина, дъщерите на Мирослав. Също са за спасение и царение. Милена, паника така, отказала, тя ме слуша. Милена, викала ли си духове, участвали сте
да викате там дама Пика и други паднали ангели. Покай се, покай се, милени, и ще бъдеш изцелена. Кирил Казар, и това е страшна картина. Дойде Томо у нас на вратата, се звали, един бъд застава и казва: вие ли сте Петър Велев? Аз съм палестинец. Женен съм за българка. Прекрасна жена има. Две дечица ми роди чудесно семейство. Но страшно съм вързан. Взема ли пари на аван и на заплата, тичам в бингото, докато не ми вземат последната стотинка. Моля ти се, моли се, о, да ме освободи Бог от дух на хазарт. Разберете го, това не е играчка, не е. Ами там, аня, да видим и бингото нещо. Да видиш, ама докато се вържиш. Не знам какво стана с този палестинец. Повече не се обади. Молих се за него. Молих ми се, предлагах го. Не се обади. И Мела чухте какво е състояние. В много тежко състояние се намира сестра Мела. Моля ми се, в личните ви молитви се застъпете за Мела. Тервел също е в тежко състояние заедно с тая жена. Тя е психично болна. Те живеят на семейни начала, живеят в Лусто и не може, разберете го, това чух, това ви казвам, това чух от ангела. Там, където има грях, не мога да присъствам, не мога да помогна, защото греха вони. Греха гони и аз не мога да присъствам. Не може ангела да присъства там, където его живеят на себе и начало. Брат Иван ми каза, че не се женят, защото тя има наследствена пенсия. И като се оженят, ще иземат пенсията. Това ми каза брат Иван. И затова живеят така. Бог да го прости. Заради пенсията. Виждате ли заради какво става? Да, това е самата истина, той ми го казва. Душите им да загинат, пенсията да бъде опасна. Пенсията да бъде опасна. Това е факт. Има и нещо друго. Той, Бог да го прости, нали, брат Иван, с Кирил Любенов. Отиваме да се молим за тебе, от Кирил Любенов почина. Аз бех без работа 7 години, от време на време ходех с Томата и с Кирил, правехме мозайката на балконите на някои нови блокове. Плащат ни за мозайката на метър, един квадратен метър, толкова, макар че аз едва дишах, ама поработвах седмицата един път, или два пъти в седмица. И му казвам, Тервел е много зле, да отидеме да се помолим. Отиваме ние с Кирил Любенов. Посрещнали си Страмария, заповядайте, заповядайте, и той ни посрещна горкиви. А, но ние закъснехме. Към вечерта беше към 7:30. Кой ви знае къде сте години по жени, вики сега за тя се молите. И как да има резултат? Разберете ме. Как да има, като ни посреща по този начин? И викам, Кирил, давай да си ходим. Той вярва ли ни на нас, че ние сме Божи служители и се вече се молим за сина? Кой ви знае къде сте ходили по жени и сега тук да се молим? И сестра Мария, бе, млъкни бе, нека се помолят. И сега Тервел е закъсал. Красимира, дъщерята на брат Яво, цигари и алкохол, трябва да ги хвърли, не може. Тя ги държи дома, държи си цигарите в дома, в чантата и иска, няма да стане. Трябва да намрази цигарите, да очисти дома си, да свърли цигарите, алкохола и тогава ще стане. Тогава става, ние сме свидетели как Господ ги освобождава. Красимир, алкохол на Димчо брат му, той е в Виена, там да го опази Господ. Ели, лакомия, Иво, алкохол на страт сетска сина, Виолета, хазарт и наркозависима племенница на
брат Иван отправо. Баща и почина, майка и почина, баба и почина, дядо и почина, други и дядо почина и остана само тая баба, едната дето се занимава с окултизъм. И тя я държи вързана с окулта и само иска пари. Чичо си, дай ми пари за цигари, дай ми пари за алкохол, Господ да я срещне, да я изобличи, защото ще погине това момиче, е така, че ти отиде. Мартин, наркозависим на пичето си, не. Но какво да правим там? Той не е кръстен. И тия баптисти казват, то кръщението нищо не е. То кръщението нищо не е, ама когато не си кръстен, ти не си свързан с Бога. Но ще се молим за Мартин, Господ да го докара до покаяние. Димитър и майка му от град Добрич, депресия. Велислава, депресия. Милка, депресия. И всички тия депресии са в резултат на окултни грехове. Добре да си изправим и да се молим. Господи Иисусе Христе, Сине Божи, издигам този списък пред Тем и Те моля и вярвам, че Той ще отиде в небето пред престола на благодата и Те моля в тронната зала да бъдат разгледани всички тия имена и да дойде заповед от небето за развързването, за освобождаването, за изцеляването на тези хора, които са в тежко състояние. Милост Господи и за Божия народ. Господи, Ти знаеш какво е по църквите, благодарим Ти за тия видения, които даваш. Да, Господи. Господи на Деян, молите се, Господи, продължавай да употребяваш този наш брат, тази го чист. Алелуя. Употребявай го. Откровенията, сънищата, виденията са точни. Амин. И ясни. Такива са нещата, които Ти даваш, които Ти откриваш на църквата си, за да се покаем. Молим и Ти за всеки един от нас, който е вързан за стол и не може да изповяда вярата си, и не може да изповяда греховете си, и не може да се отърси от пороците си, да му помогнеш, Господи, да бъдат разкъсени веригите, да дадеш сила за изповядане на смъртните грехове, за да бъдат очистени и освободени Твоите люди. Молим и Те, Господи, особено Те молим и за дома на Стара Розалия. Тежко е състоянието там, в този дом. Кристина обладана. Тие бесове имат база там. Ние Те молим и да ни откриеш ясно, на който желаеш. Открий причината за това състояние. Дали са вършени мерзости, дали имат удобни грехове, дали има предателство, дали има убийство, дали има пролива на невинна кръв. Откри, за да бъде разчистена атмосферата в този дом и този дом да бъде спасен. И Кристина да бъде развързана, освободена и спусната на свобода. Пусни я, Господи, да хвъркне и да лети като жълът. Моля Те, освободи я, Господи, прекърши и закрилата й. Този демон я кара да самоубие. Дух на самоубийство да се махнеш от Кристина. Дух на убийство да напуснеш духа, душата и тялото й. Напускай дух на лудост, дух на шизофрения. Напусни духа, душата и тялото на Кристина и дома й. Освободи този дом, Господи. Слава да бъде името Ти. Молим Те, Господи, и за другите момичета, които са вързани от дух за шизофрения. Развържи ги, освободи ги от този демон. Явно и там сигурно има. Майката казва, магия ни е направено. Магия и да ви правят хиляди магия, ако вие не сте подали ръка, няма да стане. Има някакъв грах, има окултен грах в този дом. И ето не искат да се отказват от този релакс. От релакса да се отказват, за да може да действа Божия дух.
Господи, спаси ни и помилвай ни. Молим ти сега, Душе Святи, дойди на това събрание. Да, Господи. Молим ти, дойди на това събрание. Алелуя. Ела, Душе Святи, и в името на Господ Исус Христос те молим. Ела на това събрание и мини от глава на глава, от сърце на сърце. И мини със силата си, от темето на главите ни до петите ни, мини през телата ни. И изцелявай, премахвай депресия. Изцелявай и премахвай диабет. Изцелявай и премахвай доволни ракови образования. Стопявай ги и премахвай ги от телата ни. Слава да бъде на мисъци. Молим и ти, изцелявай главоболия. Моля ти, изцелявай глухота. Изцелявай, Господи, възстановявай зрението. Моля те на твия две момиченца, Господи, изцели зрението им. Молим ти, Господи, за тази душа, която е болна там в това пазарджишко село, да я посетиш със сила отгоре, да изпълниш присъствието си. Молим те и за този мъж, който е виждал, но сега изведнъж е ослепял, ти си мощен и силен, въправиш да му върнеш зрението. Алелуя! Молим те за свещеник Илия, за Мариана и дъщеря Иванова, правец трудно име, Господи. Моля те да им помагаш, да им помагаш, да ги насърчаваш, да изпращаш Твои люди, да им помагат, Господи, помилвай ги. Сина Давидов, смири се за всеки един от нас. Изцелявай язва, изцелявай гастрит, изцелявай тумори и ракови образования по червата, по панкреаса, по мускули, по сърца, по кости, изцелявай кости, стави, сухожилия. Премахвай главоболия, Господи, премахвай и изцелявай бъбреци, изцелявай и очиствай уринарните пътища, изцелявай простати, изцелявай Господи генитали, изцелявай кожни заболявания. Слава да бъде на името ти. Молим те, Господи, помилуй народа ти. Молим те, дай сила за изповед на греховете, да може да изповедаме греховете си, да се очистиме и да се развържеме от тия въжета, с които са навързани братята и сестрите по църквите и не могат да благовестват, не могат да се молят, не могат да постят. Господи, помогни! Моля те за тези, които могат да ги употребяват голяма сила. Амин. Изпълвай ги със силата си, изпълвай ги с присъствието си. Господи, помилвай страната ни и опази България. Ето правят нови и нови, само се хвалят по телевизията. Сега ще има нови правилници, за да се намалят катастрофите по пътищата. Нищо няма да се намали. Тия човеци са затъпели и не разбират, че всичко зависи от греха. Да, Господи. Че ако не се остави греха, катастрофите по пътищата ще продължат, независимо от много строгите мерки, защото не зависи от строгите мерки, а зависи от теб, Господи, да пращаш ангелите си и да пазят тия, които са по пътищата. И за това молим сега, прати ангелите си за тия, които пътуват в момента, да се приберат живи и здрави по домовете си или там, където пътуват. Тие, които пътуват по въздуха, да се приберат живи и здрави. Тие, които пътуват по море, да пристигнат да се приберат живи и здрави. Ето, загинали са лекарство български моряци. И там по морето има бедствия, и навсекъде има бедствия. Молим ти, Господи, пази всички наши брати и сестри, които в момента пътуват, където и да са с мъжното и превозно средство да пътуват. Пази своите люди, пази твоите деца, Господи. Сине Давидов, помилвай и слава Тебе. Молим ти, пази България от катастрофални земетресения.
от катастрофални наводнения, бедствия, пожари, моля те, Господи, ако е наложително земетресение или наводнение, или сплачище, за да дойде това народно покаяние, молим ти да няма жертви. Амин. Ако има материални загуби, жертви да няма, Господи. Молим ти и за нашите управници, помогни им да се разберат, да престанат да се карат, да не ламтат за големи печалби, за милиарди, защото ще ги заведат в ада тия милиарди. Но да промислиш, Господи, да ни издигнеш мъже и жени, които обичат този народ. Мъже и жени, които доказват, че обичат народа, а не обичат само себе си, кисите си и банковите си сметки. Моля те, Господи, издигни такива мъже и жени за управници на България. Слава да бъде името ти, благослови свещениците, които служат в този параклис, благослови семействата им, благослови всички свещеници, които искрено служат, искрено проповядват Евангелието, благослови всички евангелски пастири, които искрено проповядват Словото Божие, а тия, които го изопачават, разкривай ги, разобличавай ги, Господи. Молим и ти за всички, които се противат на Евангелието. Молим и ти за всички конспиратори по църквите да ги разкриеш, да ги изобличеш и да ги поставиш на мястото им. Защити църквата си. Защити църквата си и очисти я от провокатори. Слава да бъде името ти. Благодарим и ти, Господи, и сега всички заедно желаем ти. Първо да сключим мирен договор с Небесното Царство. Амин. И затова идваме при Тебе, Отче Святи и Праведни, в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син. И изповядваме и признаваме своята пълна, безусловна капитулация на грешници. Амин. И искаме да сключим мирен договор с Небесното Царство. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра! Идвам при Теб с вяра! Че Ти си Божия Син! Че Ти си Божия Син! Умрял за греховете на целия свят! Умрял за греховете на целия свят! И за моите грехове! И за моите грехове! Съжалявам за всичко, което съгреших! Съжалявам за всичко, което съгреших! С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Почитам моите родители. Почитам моите родители. И техните родители и прародители. И техните родители и прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. От пороците им. От пороците им. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Унищожи проклятието. Унищожи проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото ти като увисна на дървото на кръста. Защото ти като увисна на дървото на кръста. Взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. Благодаря ти, че ме освобождаваш, Господи. Благодаря ти, че ме освобождаваш, Господи. Ако срещу мен са изговорени клетви, ако срещу мен са изговорени клетви, прокоби, прокоби, магьосничества, магьосничества, други сатанински дела, други сатанински дела, разруши ги, разруши ги, Господи,
Върни ги на главите на магьосниците. Върни ги на главите на магьосниците. За да се спасат душите им. За да се спасят душите им. Понеже е писано за теб. Понеже е писано за теб. Че ти ще разрушиш делата на дявола. Че ти ще разрушиш делата на дявола. Дойди, Господи Исусе Христе. Дойди, Господи Исусе Христе. И разруши всичките дела на дявола в моя живот. И разруши всичките дела на дявола в моя живот. Разруши всички дела на дявола в моето семейство. Разруши всички дела на дявола в моето семейство. Разруши всички дела на дявола в моя род. Разруши всички дела на дявола в моя род. Аз се отричам от духа на Антихриста. Аз се отричам от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от Сатана. Отричам се от Сатана. И всичките му лъжеучители. И всичките му лъжеучители. Лъжепророци. Лъжепророци. Еретици. Еретици. Които проповядват пагубни ереси. Които проповядват пагубни ереси. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Отричам и се отказвам от всякакъв окултен източник. Отричам се и се отказвам от всякакъв окултен източник. Приемам те за мой личен Господ и Спасител. Приемам те за мой личен Господ и Спасител. Приемам те за мой личен Освободител. Приемам те за мой личен Освободител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа, душата и тялото ми. Освободи духа, душата и тялото ми. От всякаква депресия. От всякаква депресия. От всякакво демонично присъствие. От всякакво демонично присъствие. От всякаква демонична наследственост. От всякаква демонична наследственост. Спаси душата ми. Спаси душата ми. Изцели тялото ми. Изцели тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Господи Исусе, благодаря ти. Господи Исусе, благодаря ти. Че ми прие. Че ме прие. За гражданин на небесното царство. За гражданин на небесното царство. Вярвам, че от този момент. Вярвам, че от този момент. Ти ще изпратиш ангелите си. Ти ще изпратиш ангелите си. Да ме пазят. Да ме пазят. Да ми помагат. Да ми помагат. Да ме изобличават. Да ме изобличават. Да ме спасяват. Да ме спасяват. При всяка ситуация. При всяка ситуация. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Поклон на името ти. Поклон на името ти. Амин. Амин. Ако имаш нещо. Има. Така, ако има някой някакво видение, да го каже, пък... За тези хора, за които се молихме, застанали са в една редица и пред тях стои един цигулар и свири на цигулка. За тия хора, които се молиме, те ни слушат. Пускай. Обаче ние за тях сме като музиканти. И те ни слушат. Обаче нищо не правят. Езекиил казва, ти си като един музикант там. Ти им говориш, ти им пееш и те те слушат, но не се каят. Ти си като такъв, който ги забавяваш, нали? Но иде час, когато ще разберат, че това, което ние сме говорили и сме предупреждавали, ще се сбъдне. И тогава ще разберат, че това не е само музикален театър, че това не е тук никакъв театър, че това е самата истина. Ако не остават греховете,
Греховете си ще загинат, това ще стане. Те ни слушат, ето вижте какво става с Хилда, тя ни слуша. Ами ти ми се сърдиш, ама какво да ти се сърда бе? Абе покайте се бе, приемете Исус за свой личен спасител. Приемете това, което сега правим, това отричане от наследствени грехове. Приемете го и Господ ще ви спаси и ще ви помогне. Слушат ни, негодуват, обвиняват ни и какво става накрая? Разбрахте ли ми какво иска да ни каже Святия Дух? Вие сте като едни музиканти, свирите, говорите, слушат ви, но толкова. Само за ушите, иначе няма действие. Защо? Защото греховете са ни вързани за краката. Краката ни са вързани, ръцете за столовете и нищо не мога да направи. Какво трябва да направи? Отричане и изповядане на греховете. Това трябва да се направи. Това направих. Съжалявам, Господи, спасявай ме. Викайте и нещата ще се оправят. Давай ли там? За Кристина едно черно куче, улично куче. Демон е това, при Кристина е демон, но това черно куче има база. За да не бега това куче от Кристина, там има някаква база. Разбирате? Аз си да. Казах на Розалия отново да си проверят мазета, тавани, апартамент, всичко. Едно по едно лище, викам, мога да седи някъде. Казах и го на Розалия, но кой направен едно. Тук се моли святи душе, ела тук при нас да ни изцериш и той, и чувам думите. Аз съм тук. Преди да се съберем, Святия Дух е тук. За човека, който си изгубил зрението, виждам една кола с изгасени фарове. Така, за управниците. Значи около Народното събрание виждам хора, облечени в... Сега не знам с какви униформи ходят затворниците, преди ходеха с раирани униформи. Черно и бяло. Да. И освен това виждам залата, където заседават депутатите и там между депутатите също има такива хора с раирани униформи. Бог да ви го услужи. Черно и бяло. Да. Те е знамето на окултистите. Народното събрание и партиите има окултисти, които се заливават с магиотите. Защото избра Петър Дънов за втория най-велик човек на България. След Васил Левски, Петър Дънов е втория. За малко да прехвърля. За малко да стане първи. Защото имало давановисти в Америка, имало и в Франция, имало последователи. Имало последователи, разбира се. Има. И да не говорим и какви глупости говори той в неговите проповеди там. Добре. Друг някой? Има някакво видение откровение? Ако нема, да завършим и с Отче наш и символа на вярата. Събудете се, заспали християни. До кога още показвам, до кога ще показвам милост към вас? Събудете се сега, за да не се събудите в ада. За вас също няма да има прошка. Не се ли отмахнете от плътските си пътища? Премахнете света от вас, защото приятелството с него е вражда против мен. Премахнете влеченията на плътта ви, които ви отдалечават от мен. Предпочитате време да прекарвате с хора християни, но те така се назовават. Аз не ги познавам. Неверници, нали съм ви казал, да търсите първо царството, моето царство и всичко останало ще ви се прибави, защо се съмнявате в думите ми? Защо не ме търсите, а търсите страстите и влеченията на плътта ви,
които ви докарват до смърт. Събудете се, заспали християни, с уста ме зовете, но сърцата ви са далеч от мене. Събудете се, докато показвам още милост към вас. Амин. Амин. 13 юни, 13 и 17. Надявам. И сега искаме, Отче Святи и Праведни, да ти се помолим с молитвата, с която твоя син, Господ Исус Христос, ти ни учил да се молим и като се молим и да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истина, но Бог истина, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало. И който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от децата и се въплати от Духа Света и Дева Мария и стана човек. И да е разна за нас при Понтия Пилата, изстрадан и непогребан и възкръснат третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съдеши и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Светаго, Господа, живоборящия, който от Отца изхожда, когото се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, Селенска, за Господска сотка, изповядваме на кръщение, за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни, Амин. С чадата ви, Амин. С родовете ни, Амин. С църквата му на това място, Амин. В град София, Амин. В цяла България, Амин. И по целия свят, Амин. От сега и до века, Амин. До нови срещи.